Здравейте! Реших да направя това клипче, за да ви предложа една съкратена информация за превод или апликация на вашата диплома на средно образование на английски език. Ако ни донесете нотариално заверено копие на вашата диплома, имате 3 вида поръчки. Едната е обикновена 85 лева за 11 работни дни, другата е бърза 110 лева за 5 работни дни и третата е експресна 140 лева за 3 работни дни. Ако не ви се занимава с нищо, може да ни донесете оригиналната си диплома и ние ще я заверим при нотариус. Това ще оскъпи вашата цена с 10 лева и ще увеличи срокът с един работен ден. Това са нашите абсолютно крайни цени, без никакво допълнително оскъпяване. Бих искала да ви кажа, че екипът ни се занимава с легализация на документи от 1998 година, което ви гарантира, че получавате напълно легитимен документ за съответната държава. Разликата на цените в езиците можете да видите на нашия сайт на Correct. За подробна информация се обадете на телефон 0884 764 244 или телефон 02 987 2857. Благодаря ви!